момиченце млада, стъпи и престъпи, назад не поглеждай. Както се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Постой, поспри ясно слънце, млада ми булка прошка да вземе. Прошка да вземе от мила майка и да й каже, че когато и сърце люби, него е за мъж и за мала. Уважаеми гости, по стар български обичай, свекървата ще посреща малко семейство с топла пита и чаша наше словино. Питата – символ на плода на земята ни, а виното – символ на кръвта на земята ни. Моля свекървата да посреща малко семейство. И от името на свекървата нека да им кажа, както е сладък медът, така е да ви е сладък и живота, уважаемо семейство. Сега искам да помоля свекървата да вземе питата, а кумовете да вземат аксесуарите от младоженците, защото сега ще разберем кой ще е глава на семейството. Младоженците са скръпени към друг. Айде да чуем аплодисменти от всички. Айде сега да видим кой ще остане по-голямото парче от Питата Танчева. Давай си! Давай, давай, давай! Да, така! Мъжа естествено най-наравно. Мъжът да се намери по-голямото, ама там ще върта. А където каже, там ще се обръщаш. И както са пълни изгрящите чаши, тъй да са пълни годините ваши. По пътя имате сполука и радост в дома ви да грее. Пожелавам ви да сътворите здраво и жизнено семейство. Неговите основи градете любовта и разбирателството. С любов зачинете отделете своите деца. На здраве, скъпи младоженци и вие кумове, изпийте съдържанието в чашата дъно. На здравето от всички гости, бъдете на здравица и аплодисменти от всички вас. По дъно! Малко дойде малкичко. Плаче до дъно. Не може. Скъпи младоженци, уважаеми гости, за кум се кани мъдър човек и верен приятел. Него тачат и уважават всички и както гласи една наша поговорка, на кум се никога водата не мъти. Подай куме силна десница, подай ти кума ръка. Здраво им стеснете ръцете, за да бъде тяхното семейство здраво и сговорно. Така, много здраво стискане. А сега Танчо да видим какво ще е първото детенце. Да ритнеш менчето, да видим какво цвете ще излезе първо. Момиченце, какво за момченце? А може наведнъж, както каза господин Марубов. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, да сте живи, да сте здрави, неизменни като хляба. Работата ви да е там на пътя в сия. Да е халелия. Заповядайте на сватбената маса, нека да ги изпратим оттам с бурни аплодисменти от всички вас.